камбанен звън, храм Свети 12 апостоли във Враца извести пристигането на чудотворната икона Света Богородица Всецарица. Тя е точно копия на иконата, намираща се в манастира Ватопед на Света гора и е осветена чрез докосване на чудотворната икона. Слава Богу, че имахме възможността да осъществим това наше намерение от няколко години, да имаме осветено на чудотворната икона копие, което да бъде в нашия град и да бъде за благословение на всички. Иконата на Света Богородица Всецарица е известна с това, че изцелява от онкологични заболявания. Множество свидетелства за такива чудеса се пазят в манастира Ватопед на Света гора. От рано сутринта вярващите изпълниха храма във Враца. Просто прочетох за нея и като съм с онко заболяване и дълго да се помоля. Това е. За здраве на всички знам, че лекува онкологични заболявания и ни останало вярата. Вярваща съм от малка и докато умра ще бъда вярваща. И наистина ми помага. Силата е в вярата. Това е силата. Всяка икона е чудотворна, когато човек има вяра. Има случаи, в които е помогнала за изцеление на онкологично болни хора. Така че единственото, което би помогнало на хора с затруднения в каквато и сфера да е вярата. Чудотворният образ на Божията майка ще бъде на разположение за поклонение във Враца в рамките на месец.